филина е правен за жени. Те са били най-големите консуматори на змеевски филин. След 50-те години мъжете завидели и решили, че хем ще го правят, хем ще го пият. В днешния конкурс от доста години насам жена не е получавала първа награда. Да заповяда при мен Боряна Петрова. Няма нико, малко само е те. Благодаря му това момче. Да видим маймите. Да видим какво сме направили. Много арен бе. Много арен стана от тази година. Че на цвят сте го додавали, сега да видим на аромат. Супер! Че аромат има. Я виж си ли?